О, здрасти! Как е проканати презентация? Аз съм Морд Ghost и днес ще правим трик с спинери. Сега ще си взема и другия спинер и ще правя двойни трикове, обаче първо ще правим трикче на нас. Знаете, че това е хед спинер, но какво толкова? Fuck. Fuck this shit out mouth. Fuck this shit out mouth. No thanks, don't mad me. I know that my stuff honey pay ужасно. Да се нануша. Не ще стане ли? Поне стана. Да, видя ли са спинера тук? Маре, бе. Тук една детелинка ли? Това е детелинка. Тук някакво цвети се вижда. Я пробвам. Това ще ме заболи ли? Добре. Наистина ли? Айде бе. Пак. Това не е обувка. Това е... Това са сандали. Хора! На чорапи сандал. Измъкнах го. Хора, имам два спинера. Так, времето. Онзи, който видяхте, миналия ми епизод беше фиджет. Как ти да е фиджет спинер? Мисля, друг спинер е. Виждате разликата, ще видите. Transformers, robots, Transformers, fucking the kind. Точно е само 4. Миреше малко на чушки. Не. На пържено месо. На пържоля. Да. Ако ще ми върнете. Фак. Бак ли бе? Сега се шатвам в окото. Добре, хора. Кой ще кажеш, лапти? Да свършваме ли? Добре, айде. Сега, когато мога, или когато ме вземат карти още, ако са повторки, почвам да правя томбола, без да се чудя. И започва. Ама сега, томболата започва сега. Ще обявя картите, като си разгледам абсолютно цялата колекция. Кава! Картите от 10-та, лесно е, защото е само една. Първа и втора. Аз бях Морд Ghost в този епизод и ще се видим пак. Чао, чао!